Ама това ли беше? Колко години си тук и не знаеш. Изплакване, не гланциране, не изплакване. Изплакване е само с чиста вода. Не, би водата, бе, тъпак. Те, бидиота, бе. Коле! По-живо, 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 бе! Дай върти до пето нещо. Чуш ли, бе? Не чуя, бе. Чуш ли, бе? Върти до пето, бе. Ей, стои, хвана го! Бъжа, бе! Чере. Деше направи леле, майко! На пенска се това. Нали исто? Беги! Като се напръска, ти сме обясни какво. Майко, не знам какво не се тук е палиш. Абе, пръсти как не знаеш болните книги. Манило, едното поне, бе! Макапако, по-близко, по-близко.